И здравейте, приятели, аз съм GamerBG и тук с мен е LOL Гарал 4. Днес ще оцеляваме. Правихме 2 епизода, обаче не ги качих, защото имаха проблеми, затова имаме толкова лайки. Нали, LOL Гарал? Да. И както видите... Чакай, че има паяк тук. И както видите, това е първият епизод, който аз се чувам. Гъни паяк. Аз се чувам. Нали си имаш мечи разни такива? Да, в честа. Добре, аз те защитавам тук. Пиле! То може да е опасно. Чай да го отрепам за всеки случай. О, печено пиле. О, скелет, искам ти лъка, братле. О. Умирай. Странно с тази мишка. Чакай зомби за те. Умирай. Умирай. Един час с мен я снимаме клип. Да, е гати. Кой би станал в 1 часа да снима клип? Не. Клипа е на 6 часа. И в Майнкрафт даже е тъмно. И да става свето. Между другото, честит 1 март. Ле, какво точно казано? Честита баба Марта. Да. Ще раздаваме мартеници. Като емотиконки. И ако ви харесва клипа, се абонирайте за мен и Love Girl 4. По-скоро Love Girl е Sniper Girl 500, но в момента скинът ти е без скин. Предсакам. Да. Бъгнате. Сори. Чакай сега само да хапна, че нямам за тичане. Между другото, гледах как едни по-малки деца правят клипове и между другото са много добре. Клиповете са им страхотни. Но там обяснят някои смешни клипа. Повечето им са смешни. Има къща. Я вижда ли има рейс? Има. Имах сега, за да няма всички сървъри има. Не, почти. В смисъл има един, който няма, обаче той няма сървър. Има ден, но няма за какво да... чакай, че си хвърлих меча. Добре, чакай, ще видя къде си. 10-ти епизод ще бъде Майнкрафт търси талант. Нали така, геймър търси талант. И ще го снимаме с Sniper Girl 500, Примутимо и още други. И дано тогава акаунт, в смисъл, скина да ми се оправи. Защото, да. Малко ми е странно с този гер. Защо винаги всички скинове ти завършват с Girl? Sniper Girl 500, Love Girl 4. Ами не знам, защото. Имам един, който не е с Girl. Чакай бе, аз те затрих. Къде си? Чакай, че намерих тук някакъв чест. Аз по принцип търся овце. Си направя годен. О боже, виждам някакви зомбите тук. С брони. От всекъде. Чакай, ще се телепортна до тебе. Гати дворец. Абе, тук пълно с къщи. Значи съм била близо до тебе. Тук е наистина пълно с къщи. Ли? Къде да се обърнеш има къща. Обаче... мислех, че не е в резиденция. Има си ти да няма резиденция. Между другото, аз гледах един мой приятел Даскал. Има хак за резиденцията и може да си влиза навсякъде. Нищо не му пречи, че е заключен съндъка или нещо такова. Опа, каквото бие. Аз ли те ударих? Не, бутчетата ми свърши. Искаш ли? Не. Взем храна. 16 пържолки. Добре, яда една. Ето. Ети 3. Колкото можеш да се нахраниш, да можеш да тичаш. Добре. Така.
Колко кръв си? 75%. Трябва да ти... Това трябва да ти взели поне 30 ръчица. Добре, 85. Къде отиде? То после в холма съм против. Да, стих се. То не. Добре, аз ще видя навънка. Какво става? Така, мисля, че тук много къщи има, обаче ние сме под земята и живеем като такви лисици. Това ще проверя тази къща, между другото. Знам, че е в резиденция, но е готино. Колко много стълби. Да. Аз съм на покрива на тази къща. Паднах във вода. Между другото, в един сървър има Survival Games и там си... ти играл ли си Survival Games? Не. Ти какво си избирал да бъдеш? По какъв смисъл? Ами, може да си хамелеон, може да си Beastmaster, може да си Flash и такива. Често ти кажа, аз не знам. Между другото, Flash е готин. Има и култиватор, той прави хляба, той ти е за оцеляване. Flash се телепортваш с един Redstone torch. Не ти ли се спи? Не. Що? Защото на мен някой ми се спи. Гага. Казах ли да се абонират за нас? Да. Добре, служете един лайк. Ако видеото ви е харесало. Да. Дали ще им хареса, защото стоя само на едно място и си чуя какво да правя. Да. Не дайте палец надолу, това е без значение. Аз се затрихна къде ста гората. Всичко се какво правя. Я събери малко дърт, бе. Добре, аз си представим брат, бе. Между другото, в повечето сървъри, като щупиш едно от дървото в резиденция. Отдолу дървото и пада цялото. Да. Един приятел в неговия сървър си го беше сложил това. Това е лак. Да. И лагише много. Ама то беше с мапи, с всичко. И сега имаше един хотел. Общо взето то беше нещо като сървър, в който си имаш стая и силно беше тъпо. Имаше и била. Това между другото кой епизод е? Не знам. Аз не съм участвал в първите. Ти участваше в четвърти. И така, чуваш ли ме още? Да. По чудо да. Окей, аз събрах дърво. What the fuck, някъде близко до нас има резиденция. Къде е близко? Аз ще го набия. Ти под кога си там долу? Между другото, аз ще ходя да видя за пещери, за някакви такива. Знам те, ти хакерче мазно. Ха-ха. С твоето пексрей. Да, вече колко бързо ще събера диаманти ради такива. И я на мене ми вземи. Добре, ама трябва чак само да видя за пещерата. Намери някъде за спаунери, обаче хората доколкото знам не обичат много хакерите. Да гледа с... Може някой път да направим клип как се качва хак. Извинете за викането. Охо. Чуваш ли ме? Да, падах в някаква вода. Къде съм? Ехо. Я виж екстрея дали има някъде наблизко руди, защото ние на рода не съм намерил ако пад половин час. Каква руда обаче? Сета, някаква руда. Да, кола под мене. Има и злато, има и айрон, има редстоун, има лапис, боята на синята.
Тя се наричаше... Лапис. И аз забравих как се наричаше. О, боже, скелет, да фак. Ей, скелет, що не се мериш някой като твоята категория? Ой! Ей, ти мене ли ще биеше? Ох! Ей, ти мене ли ще биеше? Ти мене ли ще биеше? Ще ме биете. За кой се има? Добре. Така. О, боже. О, имаше един лък. Искам. Трябва ли ти колал? Не. Добре, значи няма да взима. Чакай само да много търся тук. Аз съм в уния мините, трябва да намеря някъде чест. Чест. Да се надявам, че ще намериш. Паднах. Вече 1 часа и 4 минути. Да, таки. Добре, това никъде не води. И супер много се дразня. Ще пратим IP-то в описанията, както и Facebook страницата ни GamerBG и Skype страницата ни, нали, Skype GamerBG. Ето е и снимката на Skype, обаче не знам дали може да видите. Не, ще убия. Убих Ендерман. Ендерман. Между другото, какви варпове има в този сервер? Между другото, този сервер го даде Primo Timo. Warp Paint, Warp Event, Warp Football, Warp Info, Warp Channel, Warp AP, Warp Shop, Warp SMS, Unisto, Git и Sprint Event. Аре да направим набързо един Sprint Event. Кой беше? Снипър Гъръл. Да, аз. Ела набързо да направим един Чакай да се стъпна. Трябва да ям. Чак съм се преместа айтемите. Сега стигам до холма. Така. Ще ме добавиш ли в рез? И не си ли добавена? Аз нали съм с друг скин. Да. Рез, псет, GamerBG. Долу на Гъръл 4. Сега си направим един чест. Добавена ли си? Да. Той чест налезе на... Добре, приятели, това беше от мен и чай си сложа бронята. Са кефа. Yes. Добре, приятели, това беше от мен. И от мен. И лов долу на черта Гъръл 4. Ако искате се абонамирайте за мен. И чао. Чао.